Искам да ви представя още един автомобил, внесен от нас, Ford Focus 2016 година. 1.5 TDCi дизел. Автомобилът е регистриран с гражданска отговорност, с каско. Има още един комплект зимни гуми, в момента е с летни. Автомобилът разполага с два ключа и пълна сервизна история. Много добро техническо състояние на автомобила, много стегнат, много добра работа на двигателя, изключително икономичен. Нека да го погледнем и отвътре. Ето така изглежда. Нивото на оборудване е тренд, което означава не най-високото, но достатъчно с всички необходими екстри, предни стъкла, климатик, темпомат, навигация има, също така поддържа CarPlay и Android Audio. Ето как изглежда отвътре тавана. Салон е много запазен. Нека да го запалиме. Ето както се вижда, нищо не свети по таблото. Много добре поддържан автомобил. Да, на 199 000 км, но е изключително добре запазен. Винаги на време е сменено маслото. Ето разполага с климатик, с темпомат. Предния стъкла е огледала, централното заключване. Да покажем и двигателя как работи.